Дами и господа, този поздрав е направен от майката Наса за нейният син Ружди, специално за Ружди от Бургас, Кумлука, по случай неговия рожден ден. Хайде, Ружди, наказвай, брат! Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Ружди лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Ружди още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и злобари, дразнете Ружди още и ще има шамари. Копелета долни от Руждина страна, да не ви накаже рязко в нощта. Ляв десен и от Ружди ще си отнесе. Не се бавай с Ружди, да не бъдеш обесен. Не се прави пред Ружди на интересен, да не падат зъби като листа на есен. Пазете се от Ружди, влезе ли в фаза, мачка всичко живо, нали ви каза? Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Ружди лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Ружди още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и злобари, дразнете Ружди още и ще има шамари. Копелета долни от Руждина страна, да не ви накаже рязко в нощта. Има прекрасна жена Елис, малката му принцеса Назар. За тях Ружди всичко дава. Запомнете, лаете, Ружди не се предава. Не се закачайте с Ружди, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да ви кара. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Ружди, ела. Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Ружди лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От Ружди още два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и злобари, дразнете Ружди още и ще има шамари. Копелета долни от Руждина страна, да не ви накаже рязко в нощта.